Ало, здравейте. Здравейте. Сега пускам телевизор и ще ми извините, ако е казано, но за мен беше любопитно. Дали маниакалността предхожда перфекционизма? Благодаря ви. Благодаря за това включване. Дали маниакалността предхожда перфекционизма? Перфекционизма би могъл да стигне до вманиачаване, но дали го предхожда? Не мисля. Всяко едно крайно състояние успоредно върви с манията към нещо. Тоест, ти когато си маниачен в нещо, непременно вървиш към крайност. По-скоро успоредно вървят, според мен. Не са две неща, които следват едното и другото или се преплитат по някакъв начин. Но да, свързани са при всички случаи. В началото на нашия разговор примерите са ни работа и личен живот. Към кое от двете хората повече се стремят да са перфектни? Мисля, че в работата си. Това означава ли, че на много хора личният живот не има на добро ниво и за това? Може би. Може би това означава. Или просто общуването в семейството и въобще в личния живот е нещо много по-трудно, ако мога така да кажа, отколкото да бъдеш добър в работата си. Тоест, хората зависи, ако работата си е такава, че да работиш с хора. Ти, щом с един човек не можеш да имаш нормални отношения, как ще работиш с много? Да, абсолютно съм съгласна, но когато по-трудно е да общуваш с човека до себе си, като цяло говоря. Някои хора го умеят много добре. Но много по-трудно е да общуваш, да намериш общ език с един човек, с когото си непрекъснато, отколкото с няколко души, с които прекарваш определена част от деня, от времето си. По някакъв начин там се правят компромиси. Или те отстъпват и ти нападаш, когато си перфекционист, защото в един момент те казват, ние не искаме да сме като теб, не можем да бъдем толкова перфектни и се отдръпват. И тогава човек остава сам. И тогава, може би, този сигнал му дава поле за размисъл, че всъщност не е в добра позиция, не върви по правилен път. Ти използва думата напада. Това така нормално ли е за този тип хора да нападат? Да. Нормално е, защото най-малкото, което е, те първо, ако са самоизискателни, т.е. от първия тип, те нападат себе си. С това, че не са успели да покрият своите 100%. Но се сещам друго. Нямам перфекционист от моите познати, с които аз общувам, който да има критерии за качество. Т.е. когато тръгне към дадена цел, кога той ще разбере, че е покрил на 100% целта си. Той предварително не си създава критерии. Накрая винаги е недоволен от това, което се е случило. Независимо какви са критериите, той се е недоволен. Той винаги е недоволен и тук се препокрива с категорията на мрънкалниците. Добре, случайно пък, ако все пак вътрешно за себе си осъзнае, че е доволен, би ли го скрил? Така, да си го знае, но да не го покаже. Абсолютно. И ще дам пример със себе си. На един конкурс във Варна преди много години, когато се занимавах с пеене, бяхме 6 души, които пеехме на 6 гласа акапела, 2 изключително сложни неща и нямаше нито един грешен тон. И накрая всички, които бяхме на сцената, бяха просто останали без дъх и нямаха думи да изразят това, което се е случило на сцената. Аз като ръководител им казах само добре. Аз всъщност си била, предполагам, много доволна. Много доволна, безкрайно щастлива. Моля ти се, обърни се към камерата, която те снимала и кажи им го след толкова време на хората да знаят, че си била доволна. Не, аз вече им го признах. Вие сте най-прекрасните музиканти, с които съм работила. Обичам ви наистина, но тогава бях в ролята на перфекционист. Това е грешка на този тип хора, че след време всъщност осъзнават кой губят, какво губят и защо го губят в името на това, че са точно такива. След време. А с годините перфекционизма, колкото по-възрастно ставаш, повече се засилва или обратната реакция? Ако не го осъзнаеш, разбира се, че се засилва. Всяко нещо, когато човек не работи върху себе си, всяко едно нещо, то се натрупва. И качествено, т.е. когато се натрупва количествено самия перфекционизъм във всяко едно нещо, което правиш, стават качествени изменения. Обаче, ако човек го осъзнае на време, както аз, примерно, вече нещата стават съвсем различни. Тоест, перфекционизма се превръща в онова другото хубаво нещо, което те води към саморазвитието, самоусъвършенстването, но не на всяка цена и не с идеята, че този път ще го направим, а пак нещо ще ми куца. Але, ти смяташ ли, че спадаш към този вид хора? Ами, може би в малка степен към работохолиците и оттам перфекционистите. Според мен няма човек, който да не се стреми, но наистина трябва да се улови тънки моменти, граници. Според мен моментът е много тънък и поне оплаквания не съм имала, така че се надявам да не стане. Да не е едното за сметка на другото, т.е. да не компенсираме непременно едното с другото. Там е тънката граница на баланса. То за всяко нещо май така. Златната граница е най-трудно постижима. Абсолютно най-трудно. То се върви просто по острието на бръснача.
Как да предпазим децата си, ако виждаме, че още в детска възраст започват да стават такива? Ама те няма как сами да станат, ако ние не ги направим. Аз през цялото време си мисля за нещо друго. Родителите добре, но учителите, какво се случва, когато те отидат на детска градина и учител, примерно, или на училище, и учител е перфекционист и го изисква това. Аз нямаше по този начин да знам въпроса, но точно може да не е провокирано детето от родителя, а от връстниците си. Това също води до да съм по-добър дори в играта. От тази гледна точка. Добре, сега разбирам. От тази гледна. Добре. Когато става въпрос за това самото дете да иска да бъде по-добро, там вече имаме друг случай. Защото родителят е длъжен при всички положения да наблюдава какво се случва с детето и да има един непрекъснат разговор между родител и дете, за да види каква е целта. Защо това дете, откъде му е дошло идеята да бъде винаги най-доброто? То непременно е тръгнало от някъде, от някого. Някой му го е подал като идея. То само няма как да се го нафантазира да бъде героя на деня. И когато родителят е до него във всяка една стъпка и се умее да му обясни, че тази свръхамбиция не би го довела непременно до нещо добро, тогава нещата вече биха могли да се коригират. Пак зависи от родителите. Състезателният тип може да се превърне в перфекционист, така ли? Ако не му обърнат внимание, непременно. Състезателният тип деца стават перфекционисти, да. Да, това е интересно. Да, доста. Значи трябва да си наблюдаваме доста по-внимателно. Много внимателно. Особено първите 7 години, наистина не напразно казва, че това е най-важното време за децата. Как вредим на околните? Такива хора. Ти смяташ ли, че си навредила на много хора? Смятам, да. Смятам и го признавам и съм го приела така или иначе като свой бивш недостатък и за това съм работила страшно много, за да го изкореня от себе си. Но виждам какво се случва с мои колеги на ръководни постове, които са перфекционисти и как идват хората на работа, които са пъти казваш на ръководни постове. Това означава ли, че точно този тип хора трябва да са ръководители? Да. Защото няколко пъти вече така слушам и... Не мисля, че трябва да са на ръководни постове. Не, че трябва, че просто заради това, че са такива, те стават и ръководители. Не това е причината. Добро впечатление правят хората, наистина, които добре си вършат работата, но един висш ръководител трябва да е достатъчно добре осъзнат, за да види кой преследва някакви неосъществени цели, т.е. кой е перфекционист и кой наистина иска да си свърши добре работата, за да помогне на екипа, ако ще. А кой повече би пострадал от един перфекционист? Хората на работното място, с които работят с него и комуникират, или семейството? За кой е по-трудно да живее с такъв? Зависи къде му е насочен перфекционизма. Ако е навсякъде, всички ще страдат. А той не рефлектира ли от едното място върху другото? Или? При всички положения. Ако човек не се умее да си остави това, което е станало в работата, да се го остави на прага на офиса и да се прибере тогава вкъщи, при всички положения ще рефлектира. Много малко хора се умяват всъщност точно това и аз ще да направят. Аз лично съветвам всички мои колеги, които в края на работния ден са толкова изтощени и толкова напрегнати от цялата работа, да минат през тоалетната, да си визуализират всички проблеми, които имат, да си ги пуснат в казанчето, да пуснат водата и тогава да се приберат вкъщи. То просто изтича по канала и те си тръгват съвсем леки и спокойни. Да. Така че оставяме се. Нека да не правим, да не си принасяме нещата от вкъщи, на работа и обратно. Това страшно много вреди. Да, това сигурно е много неприятно. Да. А ти имала ли си ръководител, който е перфектен? Или някой така приятел отстрани да видиш? Ти да си от страната на неперфектната, а някой друг? Един от бившите ми работодатели, да, беше перфекционист. И това е човек, който ме докара пулс 150, който беше постоянно 150 в течение на месеци. Неговия не знам дали е бил по-малък, но за мен беше един невероятен кошмар. В момента наблюдавам други мои колеги, които са перфекционисти и наистина хората, които работят с тях, не искат да работят с тях. Тоест тежко е много е тежко. Да работиш с такъв много характер. Много е тежко. Стресът е невероятен. Дори да нямаш база за конфликти, те успяват да си ги създадат и така от нищото. Много добре казано. А има ли нещо положително в това да бъдеш перфекционист? Как можеш да използваш най-доброто от ситуацията? Най-доброто от ситуацията е да се осъзнаеш на време и да принесеш онова, което си имал като стремежа да бъдеш наистина много добър, т.е. да не си винаги непременно най-добрия.
Защото все ще се намери от някъде някой, който да е наистина по-добър и тогава страданието, разочарованието е много голямо. Да нямаш предварително много високи и силни очаквания към самия себе си. Тоест, ти искаш да бъдеш по-добър и всеки път да ставаш по-добър, но не непременно да си върха на върховете. И предварително пак казвам, нека да си определяме критерии, по които когато тръгваме към една цел и стигнем до края и ние да кажем да, ето, постигнах това, което исках и съм доволен от себе си, защото се покрих критериите. А не, добре, направих го, ама ето сега 1% нещо някъде ми се губи в цялата работа. Да. Добре, ако един такъв човек е сам и търси своята половинка, ще изисква ли същото качество да притежава? При всички случаи. При всички случаи, да. Един перфекционист много трудно би живял с неперфекционист по простата причина, че... А няма ли да има война, ако има двама такива? Разбира се, че ще има война, защото те просто са еднакви. Само, че може би в различни планове. Един перфекционист, примерно, много рядко търпи ето този лист, както го виждам тук, трите листа да не са ето така. Това са вече крайности. Наистина. Или трите чаши да бъдат точно в средата на всяка една от това вярно е заболяване, ако до такава степен. Така е. Има ги такива случаи. Такава връзка може ли да съществува въобще? Аз не бих го нарекла връзка. За мен това е някаква симбиоза, която единия, нали, актинията, другия рака пустинник, който носи на гърба си. Единия смучи, другия влачи. Въобще не бих го нарекла наистина връзка. Много е трудно с такива хора да се общува. Добре, значи ние не сме в тази крайност. Много ви благодаря за това гостуване. Аз също благодаря. Нещата, които ни осведомихме, бяха полезни поне за мен със сигурност. Але надявам се и за Вие останете с нас и след рекламите.